Ще ставаш ли? Това е втори епизод. Пак е в същия ден. И при мен е драго, ако кажа. И скачай, драго, скачай. И тук ще играем Майнкрафт. Аз съм на пустиня. Я. Майте ми. Я. Yes. Майта видях просто. Не. Тя някой да пускала, ама и да бега. Да, виждам те. Виждаш ли един с една кашка, където скача диамантина? Не. Не! Един е за тебе. Какъв е за тебе? 910! Аз един тук за цела. Чакай да